Па то скъп бе! Браво бе, добре, и Морено, всички ни спаднаха. Мале, правим гол от плеер спак, човек. Тук ако се падне някоя икона... Мале, прибивай. Прибихме ги! Вижте! Бейк, ако сега ще правим, бейк, ако сега ще пари ще ядем. Си пари ще ядем, ако искаш. Извади дюбелите от стената, бац. Хали, това вече е грозно, къде се падна. Това вече е грозно! Старт на видеото, старт на всичко. Не знам вие какво ще кажете, хора, обаче аз лично съм изключително доволен от това, което се случи. Започваме първия мач Division Rivals. Вчера правихме много скандален стрим и видяхте сами, кой пакнахме. Няма да коментирам повече. Оставяме това на страна. Ето би първият му гол за деня днес, между другото, вчера кара доста голове той, наистина страхотна карта, Евала, отново Серхио Агуеро ни преследва. Нека съберем 2000 харесвания на това видео, ако сте още видя, скоро идва кариерата, даже утре ми за да пусна кариерата, така че очаквай в коментар да ще мене за Division Rivals-а първи речкоит и вижте какво става, вижте какво ми изписва в момента. Това е скандално. Не ни зачете за победата тук, ужасно просто. Почваме втория матч, тук малко беше тежка ситуация, защото малко така или иначе. Абе, вкара ни момчето головете, вкара си головете, обаче не успяхме да вкараме всичко ново положение, което ме е малко нездразни. Няма никакво значение, все пак да поговорим малко за Серхио Агуеро. За втора поредна година той ни преследва изключително много. Ходи просто една с това момче. Аз съм изключително доволен от него, че отново с него, че отново един вид е при нас. Много скъпа карта, почти 300 000 е, което е наистина великолепно. Доста ни помогна със състава. Взехме го от, както видяхте, от едно SBC. От Gold Player пак мисля, че беше, не знам от какъв пак беше, важното е, че се е паднал Агуеро. Са, каквото и си говорим, важното е, че се е паднал. Значи тук връщаме нападението, именно с Агуеро, той не спира да вкарва. Има в момента 17 мача и 19 гола за нашия състав. Изключително добра и приятна карта за игра. Разбира се, моят любимец, както знаете, миналата година с, редом, разбира се, до Алесандрини, който всъщност тази година очакваме някакви информи да излезе и пак може да се го ползвам поне малко. Мале беше въпред Дембеле. Не става. Едерсън спаси ново положение, тази среща и определено не изтрудни много, вижте това 90 минути става. Имаше още едно-две такива положения, които забравих да ги сложа между другото. Следващия мач, това е мач тук с много голове. Продължаваме да се развиваме в Division Rivals. В четвъртък очаквайте untradable награди. Това са 2 Rare Players пака, 2 Mega пака и 4 Jumbo Premium Gold пака, което е скандално много. И разбира се, Food Champions, петък, събота и неделя, стримове всяка вечер, предполагам, че ще има, за да направим нещата доста по-интересни. Мисля да ви пусна някакъв драфт скоро. Абе, много неща имам да пускам и малко ми се насъбират и не мога да ги пусна. Вижте 2-0 тук. А тук между другото на този гол, който той ще ми вкара, само наблюдайте. Тук на този гол, който той ще ми вкара, аз си говорях по телефона, вижте как играе с Фабио, погледнете какво правя. Вижте ме с Тиаго Силва какво правя. Гледайте. Говорих си по телефона с дядо ми. Вижте, аз изобщо не знам какво се случва. Погледнете ме с Тиаго Силва къде отивам. Няма значение. Гол. Вкаран гол. Няма никакво значение. Вкарано имам момчето. Между другото, той ще ни изравни. Матчът се получи доста интересен. Определено може да се представим доста по-добре да не допускаме така два гола. Много рядко ми случва да губя такъв, така преднина. Случва се и това, сега не мога да се... Мога да премахнете всякакъв вид късмет и всякакъв вид случайност в тази игра. Нормално е това нещо, гледайте какво правя. Не може всеки мач да като победа 2-0, задължително да биете. Какво става? Бам! Агуеро отново е там, където трябва. Уникална карта. Нямам търпение за... Food Champions и определено ще ми е много кеф, ще ми е много готино, ако направим някакъв добър резултат. Аз се целя, целя се в
Gold 1, ако е възможно да стигнем Gold 1, ще е много добре. Мисля, че миналата година направихме един път Elite месечени и като цяло през повечето време бяхме Gold 1, даже ако не през 90% от времето, когато играхме адекватно, разбира се, когато не се дразнах нон-стоп. Миналата година между другото беха хора повече мачове и Балотели тук. Супер съм! Това момче влиза и вкарва, влиза, асистира, всичко правим, момче. Та миналата година, между другото, определено ми беше малко трудно, защото много мачове за изключително малко време. Тая година 10 мача отдолу, това си е доста хора, защото минавате и 10 мача и остават 20. А миналата година минавате 10 и ви остават 30. И то първите 10 са много скандално тежки. Все едно не са най-тежките, обаче е хубаво да направите добър резултат в началото, за да можете да ги играте малко по-спокойно. Ще е много интересно, Като и да свършим, това не е първата уикенд лига, доста от добрите играчи са тук сега в момента. Така че се надявам да направим... Мале, дайте го това Гуеро, ей, това момче. Това момче си е много добре. Да, очаквам да направя някакво добро представяне, защото го заслужаваме поне по мнение. За сега играме много честно. Взехме си. Значи всичките футболисти, които сме пакнали до момента, са от SBC-те хора. Пакнахме. Да подчертая само. Аз не правя други акаунти. Аз цъкам само и единствено в този акаунт. Не правя измисля в други акаунти, да си кажа все пак, да си мисля, че правя някакви простоти, няма никакво значение. Аз се надявам, че сте си го помислили. Вие всъщност взяхте и на стрима какво се случи. Пакнахме Жорди Алба, пакнахме Фекир, пакнахме Дъглас Коста от, разбира се, от Premium God пак. И пакнахме и Агуеро, което е много яко. Пакнахме и много други карти, информи и така нататък. Пакнах днеска и Парехо от Untradable пакет. Ще го пазим за SBC-та, защото скоро ще дойдат някакви по-скъпи SBC-та. Та да, погледнете какво прави Агуеро и това момче. Това момче просто ми е любимец. Няма да го продам. Освен ако не се качи на 400к, което не е изключено да се качи на 300 според мен, ама ще видим. Гледай какво става, бам, Фабиньо. Та, имаме още 300 няколко футболиста в клуба, имаме също така и още към 150 000 коинс, което е доста и доста така би ни е гледал отбора. Чуде се обаче къде, дали да е Ван Дайк, дали да е някой друг, не знам хора. Пишете в коментарите какви са вашите отбори. Това вече е края на видеото, на самия геймплей. Вижте къде се намираме в момента. Доста сме напред с нещата за толкова малко игра, защото аз не успях да играя последните няколко дни. Максимално, не, вчера играх само по-адекватно, през останалото време не успях да играя повечко време. Да, изказах си доста от нещата, отборът не е много приличен, надявам се да се представим силно в Food Champions. Може би стратегията, която ще използвам там, ще бъде малко по-дефанзивна, като за начало, малко по-спокойно ще играя. Няма да бързам, няма да избързам, но да губим мачове по 1-2-0, няма да се дразним. Трябва да сме спокойни, това е. Миналото година, помните ли, имаше една много добра уикенд лига, където 28 победи, където бяхме направили. Играхме много спокойно, играта ни вървеше, нямаше. Поне тази година ги няма тия дривани, няма да ме притесняват тия гличове защита, защото определено миналата година беше много зле играта. Признавам си. Тази година играта е много добре. Много съм доволен. Виждате хора, аз ползвам Тиаго Силва. Аз ползвам Тиаго Силва, централен защитник, десен бек Мунье и Лав Менди. Това са футболисти по 82 пейс от десно и от ляво. Не са футболисти по 90 пейс. Аз съм доволен от тях, вършат ми работа, момчета. Та-да. Надявам се видео да ви е харесало, надявам се пак да ви е харесало. Скоро очаквайте пак опенинга в четвъртък, ще бъде скандален, надявам се пак не пак нещо. Очаквам Джерард, какво приказвам аз. Палци нагоре, благодаря за подкрепата, продължаваме напред, кариера ще има съвсем скоро и като ви прасна ни 15 епизода подред. Айде пичове, чао! We'll be right back.